вие не сте с последните епизоди на спешно отделение, с поредния епизод на Hotspot и то на Хелоуин. Как сте, господа? Супер, невероятно! Няма да я питам как сте се маскирали. Еми, като Чичо Скруч. Като какво? Чичо Скруч. Чудесно, от работа ли идвате директно? Не. Ами? От забавлението. Забавление? Да, от една кръчма. Една кръчма? Той ваш колега ли или... Так спорво е наш. По-скоро е пациент. Пластична операция ки малко. След малко може и да стане наш пациент. Добре, момчета, искате да поздравите някого днес? Всички, които се забавляват на този ден. Да, хората, които са дошли да отпразнуват този чудесен празник. Има красиви момичета, които ми се виждат болни, трябва да ги прегледат. Като гледам, още не са болни, това не са паднали, но ще паднат. Практични прегледи, така. Ще правим, да, разбира се.